бъдат спазени. Виждате зад мен камион от строителната площадка. Виждате как гумите на камиона буксуват. Той едва се движи и целите са в кал. Която кал ще остане на пътното платно. Защо не почистихте гумите си? Виждате жеста на служителя. Кой ще мисли за тия работи? Почистват се. Сега в момента е такива форс-мажорни обстоятелства. Не снимай, защото ще ти кажа, че се наричат капата. Ще ти наричат капата. Виж обект, виж охранява. Госпожо Георгиева, добър ден. Поздрави от господари на ефира. Идваме тук по повод един наш репортаж да ви попитаме какво прави столичния инспекторат, за да санкционира строителите на околовръстното шосе. Прави каквото трябва. Изгледали сме репортажа, подготвили сме отговор. В репортажа се казва, че вие чакате нашия отговор. Отговорът ще ви бъде даден днес. Заповядайте. Тоест горе може ли да се качи? Забележете колко любезна беше госпожа Георгиева пред камерата. Но да чуем как реагира, когато разговор стана неофициален. Имат право да ме снимат по този начин. Това просто минава всякакви граници. Как се го позволявате? Аз съм ви майка. Може ли такова нещо? Ма може ли такова нещо? Ние идваме просто да получим един отговор. Питаха ли ме дали искат да ме снимат като влизам от автомобила? Вчера им казахме, че ще им бъде даден отговор. Как си го представяте? Кога сте ни казали, че ще бъде даден отговор? За колко време мислите, че мога да ви дам отговор? Във вашата главица нещата така изглеждат, но в посока на истината не са така. Ние идваме да ви попитаме. Ние идваме да ви попитаме. Но аз съм интервюирана в Женева. Чак такова нещо няма. Ма то няма добро утро. Имаше поздрав, разбира се, но някои хора бяха на телефона. Госпожо Георгиева, добър ден. Поздрави от господари на ефира. Ма те си представят, че никой нищо не работи, само чака техните глупости. Слушам и не вярвам на ушите си. Виж общински чиновник нарича нередностите глупости. Ако така се отнасяте към всички проблеми, след като все пак се успокои и след хиляди уговорки, можем да започнем и стандартното интервю. Госпожо Георгиева, какви мерки предприехте след излъчването на нашия репортаж? Обекта обхваща доста голям участък от околовръстното. Самият път преминава през строителната площадка и постоянно има проблеми. Държа да кажа, че нашите компетенции не са вътре в обекта. Там си има други служби по реда на Закона за устройство на територията. Ние следим за чистотата извън входа и изхода на линейния обект. Между скоби, това, което показахте, е вътре в линейния обект. Но то, разбира се, отразява и навън. Отразява се, разбира се. И още как. Дори и да приемем, че стария път е част от строителна площадка, как така на нея има всичко това? Автомобили, бензиностанция, автобуси, та дори и спирки. Освен това, проблема си остава, защото калните гуми замърсяват целия околовръстен път. И вие това много добре го знаете. 7 акта на фирмата за това, че и на техническия ръководител, за това, че са допуснали замърсяване. Имаме около 700 лева глоби с квитанции за далече по-малки замърсявания, но което е особено важно, имаме предписания, много наброй предписания, които касаят всеки конкретен случай и даваме срокове и отговорници за изпълнението им. Разбира се, винаги могат да се получат случаи като показани от вас. Никой не е застрахован, но се надявам, че и те ще се стреснат малко от показаното и ще вземат мерки. А мерката е една единствена, според моите колеги. Когато вали, когато е кално, просто да не работят. Иначе, подчертавам, вътре е строителна площадка. И да не пропусна да кажа, това е линеен обект и няма как на входа и изхода да се сложи пречиствателно съоръжение. А вие преди нашия репортаж имахте ли сигнали от граждани по този проблем? Поне аз не. Поне аз като директор не зная, но това не значи, че моите колеги не са били информирани. Аз съм убедена, че всички, които минават по околовръстното, са наясно, че обекта трябва да бъде завършен и че ако би бил затворен околовръстен път, би било по-лошо. Така че, може би, проявяваме и търпимост. Скъпи приятели, това е за сега от нас, за господари на ефира, Влади Василев. Възпитанието на нашия репортер Влади Василев не му позволи да отговори подобаващо на държанието на госпожа Георгиева. Затова ще отговорим ние. Да, госпожо Георгиева, ще ви обясним защо излъчихме и неофициалната част. Много е просто. Всички ние, данъкоплатците, плащаме вашата заплата. Обясних ли го простичко? Много просто го обяснихте. И когато журналист ви пита, независимо по кое време, защо даден проблем не е решен, подобно поведение от висш
общински служител, за нас е недопустимо. Сигурни сме, абсолютно сигурни сме, че са ви гледали и други общински и държавни чиновници. Надяваме се примерът да е ясен как не трябва да се държат. Относно другото, което казахте пред камерата. Ами честно да ви кажа, ние нищо не разбрахме. Освен, че се чудите, разбираш ли? Това го разбрах. Как да решите проблема? Но ще ви кажем следното. Изглежда нелепо фирмата, която нарушава правилата от януари до сега, да бъде глобена само с, забележете, 700 лева. Ами, извиняйте, ама тази глоба за нас говори много. Да. И ако трябва да сме честни, именно тя е причина фирмата да продължава да се нарушава правилата. Скъпи приятели, след рекламите ще видим какво излъчваха нашите телевизии в деня на траур. Ще бъде облечена с екипчето